И така, следва разговор с бизнеса и синдикатите, защото дойдоха ни прогнози от страна на бизнеса, че увеличението на минималната работна заплата ще създаде, забележете, сериозни проблеми за редица отрасли и региони. Доцент Щерьо Ножаров е тук при мен, икономически съветник в Българската стопанска камара. Здравейте, и Атанас Кацарчев, главен икономист в КТ Подкрепа. Общо взето синдикатите и бизнеса, рамо до рамо, какво смятат те за тази прогноза? Тя е точно на доцент Ножаров, но да влезем в повече детайли. Първо давам думата на вас, доцент Ножаров, като представител на бизнеса. Защо направихте такава прогноза? Това беше и моята критика в Комисията по доходите и жизненото равнище към Националния съвет за тристранно сътрудничество, когато се разглеждаше увеличението на размера на минималната работна заплата. Защото в така наречената частична оценка на въздействието на нормативния акт, правителството изобщо не беше анализирало тези въпроси, което е недопустимо, т.е. ефектите върху регионите и върху бизнеса. Нека да кажем няколко цифри само, съвсем малко цифри. Минималната работна заплата ще се доближи до средната над 70% в Видин, Кюстендил, Благоевград, Смолян. Това предпоставка за какво е? И редица други градове. Когато минималната работна заплата се доближи до средната, значи работодателите не виждат ефективна производителност на труда и предпоставка за съкращение. Всъщност за увеличаване, силно увеличаване на производствените разходи. От една страна по-малки фирми са заплашени от фалит, а иначе по-големи фирми биха освобождавали хора. Добре, господин Кацарчев, как четете вие тези прогнози на бизнеса? Ние ги четем от другата страна. В България около 2/3 от домакинствата, поне така се води, са под жизнения стандарт, който е необходим за поддържане на нормален живот. А около 1/3 са под прага на бедност, от които, ако ги сметнем като хора, това са около 2 милиона души. От тези 2 милиона души, които са под прага на бедност, 700 хиляди са такива, които се водят хора с увреждания. Иначе казано, да 500 лева на човек за оцеляване, което е абсолютно невъзможно при днешните цени. Тоест, тук се сблъскат две страни на една и съща монета. От една страна бизнеса казва няма пари, от другата страна няма как да се живее с тези пари. Тоест, какво е решението? Доцент Ножаров. Какво е решението? Нека да кажем още две неща. Като... Само моля ви, искам да имаме своеобразна дискусия, не просто да показваме едната и другата теза. В никакъв случай не искам да ви скарам в ефир. Веднага решението. Просто... решението. Добре, да. Отговор конкретно на въпроса. Европейската комисия всяка година определя линията на бедност за България. Това е така нареченото проучване ЮСИЛК. И линията на бедност е определена на 514 лева. Разбира се, минималната работна заплата и в момента е над линията на бедност, значителна цифра. На следващо място, манипулативно, минималната работна заплата се сравнява с средната работна заплата. Защо? Защото минималната работна заплата е основна работна заплата, докато средната е брутна средна работна заплата. Тоест, ние когато кажем, че някой на 780 лева, това означава, че той има 0 дена трудов стаж. Ако му сложим класа прослужено време, както и други постоянни плащания, разбира се, размерът е съвсем различен. Така че тук да много коментираме... Много по-различен или зависи от натрупания стаж? Зависи от натрупания стаж. Така че ние не можем да коментираме тук въпроса по този господин начин. Господин Кацарчев, да добавите, имате ли нещо? Естествено. Давайте. Когато говорим дори и за брутна заплата, и ако вземем минималната заплата, плюс някакъв клас, който е различен в различните предприятия, зависи от колективния трудов договор, да кажем около процент на година прослужено време, и след това към тази минимална заплата нанесеме, изчислиме осигуровките и данъка върху доходите, ние слизаме надолу с около 22%. Тоест, трябва да имаш минимум 22 години трудов стаж, за да компенсираш данъка с осигуровките. Това също оказва ефект, защото това не са чисти пари. И ние сме една от малкото държави, в които минималната заплата се облага с данък.
Това не е така. Нека също така да подчертаем, че осигуровките 60% са за сметка на работодателя. Те не са за сметка на работника. Тоест работодателя поема по-голямата част от осигуровките. А също така и данъка е нисък. Че ние сме една от малкото държави, при които минималната работна заплата се облага с данък. Тъй като в една голяма част от европейските държави това не е точно така. Тоест имаме различни примери. В половината се облага с данък, в половината не. Само, че стандартът е различен там. Ние сме на последно място и предпоследно на Балканите. Това, което трябва да кажем е, че тук големия проблем е, че минималната работна заплата по новото правило, както многократно вече обяснявано от страна на работодателите, изтласква средната, това изтласква и на средната, изтласква минималната нагоре тук и става един перпетум мобиле. Обаче има една уловка. Който, само да довърша, не е свързан нито с икономически растеж, нито с производителност на труда, което помпи инфлацията и ние след това се чудим защо имаме два пъти по-висока инфлация от тази в еврозоната. Точно заради такива неща. Тоест, другия проблем, който помпи инфлацията, е постоянното увеличение, което не е свързано с производителност на административните заплати, т.е. на публичната администрация. Тук има една уловка. Минималната работна заплата се изчислява на база предходен период. Тоест, тя изостава във времето, средната работна заплата, към датата на изчисление. Сега в момента за 1 януари се говори, че тя ще бъде 933 лева. Но всъщност 933, по данни от статистиката, в момента заплатата е някъде около 2000. Тоест тя вече е по-ниска от 50 на 100 спрямо средната работна заплата, така че има изоставане. Тук въпросът е друг. Дали работодателя може да си позволи такива заплати? Аз ще дам още една статистика по отношение на как са разпределени парите, защото имаме много мъртви пари в икономиката, които стоят в банковата система. В България домакинствата имат около 8,8 милиона депозита под 1000 лева. 600 души имат над 1 милион. 50 на 100 от тези, 8,8 са общо депозитите, 4,4 милиона са под 1000 лева. 50 на 100. Тоест, тук имаме много голяма ножица, която показва това неравномерно разпределение. И няма как хора, които в момента имат много ниско потребление или потребяват стоки с много ниско качество, в един момент да влияят върху инфлацията в такава степен. Още една цифра. Тази година икономическия растеж ще бъде около 1,5%. Средно, да кажем. Тоест, доста нисък. Да кажем, производителността на труда ще се дигне около 2%, а минималната работна заплата ще скочи 20%. Какъв ефект това ще го каже според вас върху инфлацията, разликата от 18%? Господа, днес сме на финала на нашия разговор. Хайде още допълнете с едно изречение. Приемаме, че имаме 5 души в едно предприятие. Така. Имаме ръководител и 4 работника. Така. Ръководителя взима 6000 лева, 4-те работника взимат по 1000 лева. Общо 10 000 лева. Делено на 5 прави 2000 лева средна работна заплата. Но това е средна. Затова българин има приказка за свинското с зелето. Едни едат свинско, други едат зеле и накрая всички едем свинско също с зеле. Също едно изречение. Сен Пожаров се усмихва. Кажете. Това от отдавна изяснено в икономическата теория, но ръководителя носи така наречения предприемачески риск. Той работи денонощно, за да осигури поръчки, за да осигури доставки и така нататък, докато работника идва в 9 и се тръгва в 5. Разликата е много различна. Тоест, в единия случай ти управляваш един процес денонощно, носиш предприемачески риск и риска от загуба. Аз не го казах за това, че някой взема повече пари, а как се образува средната заплата? Тоест, аз нямам претенции, кой... Имаше още един вид. Нека... Какъв е този вид? Октомврийската революция. Можем ли да си го позволим да го кажем в ефир? Гърми Аврора и тръгват моряците. И в един замък, една графина си бродира. Те нахлуват вътре. Тя ги поглежда и казва: момчета, вие за какво се борите? И те казват: да няма богати. И те казват: момчета, нещо се объркали. Моя дядо беше декабрист. Той се бореше да няма бедни.
Така че тук е цялата уловка, т.е. какво искаме като солидарност да постигнем. Съгласен ли сте тук, доцент? Средната работна заплата изкуствено се увеличава заради заплатите в публичния сектор, защото в последните 10 години те са по-високи от тези в частния сектор, които не са свързани по никакъв начин нито с икономически растеж, нито с производителност. Трябва да стигнем до средноевропейските доходи. Как стигаме до тях? Не е ли по този начин или по друг? Към средноевропейските доходи, доходите са функция на икономическия растеж, с увеличаване на икономическия растеж. Правителството нищо не прави, даже в момента прави обратното, да пречи на инвестиции. Можем да стигнем до средноевропейските доходи, без да пипаме минималната работна заплата. Едно изречение да кажа и по другата важна тема. Ама момент, изчакайте по другата важна тема. Можем ли да... Няма как да стане, защото тази миграция, която е на млади хора навън, показва точно това. Тоест, задължително според синдикатите трябва да се пипа минималната работна заплата, за да растат доходите. Иначе, самите работодатели, знаете как колко пъти, казват, няма хора. И народа вика, маймуни, трици не се луват. Тоест, трици маймуни не се луват. Тоест, няма как ти да държиш ниско заплащане и в следващия момент да търсиш специалисти. Добре, доцент Ножаров, финални думи. С нормативно увеличение на доходите ние вървим към планова икономика, така доходите няма да ги дигнем. Доходите се дигат с икономически растеж. Например, дигането на максималния осигурителен доход реално спира целият IT бранш, на който разходите за персонал са 80% от общите разходи. Така ли увеличаваме инвестициите, така ли увеличаваме икономическия растеж? Всъщност, нормативното вдигане на доходите спира икономиката без икономически растеж. Господин Кацарчев се подсмихва. Определено няма да завършим разговор в единомислие между бизнеса и синдикатите. Финално изречение. Сега по радиото слушах за изкуствения интелект. Според мен най-застрашеният сектор от към човешки ресурс е IT сектора. Защото изкуственият интелект ще замести камари програмисти, тъй като те програмират, те не създават алгоритми. За някой трябва да ги контролира. Ако нямаме сектори с високо добавена стойност, ние приключваме като икономика, това бих казал. Тоест, ако тръгнем да закриваме IT сектора, стойност. Той ще се самозакрие, както миньорите се говори, че се самозакрие. Това е един разговор с продължение, господа. Благодаря ви, че не бяхте на гости. Новините сега, уважаеми зрители, с водещите теми.